И така, драги зрители, снимам от пещерата или по-скоро нишата на село Гълъбово. Не! Идвам! Там стой! Не е пещера, по-скоро е ниша. Така, не съм първия. Сега била доста дълбоко. Аз нямам точно такъв спомен, но виждат се дребни следички от разни животинки. Детето ми чака долу, слизам. Да видим как ще слезна. И това е. Доста е високо. Около 8 метра. И си е направо отвесно. До нови срещи!